Здравейте, приятели! Отново сме заедно. Вие сте с Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовите на Украйна през изминалия ден, през изминалия 5 юли 2022 година, ще ви разкажа, след като си задам въпроса към българското правителство, а то е същият. Защо българското правителство продължава да подкрепя неонацистки режим в Украйна? И сигурно е много важна тази причина, след като българското правителство, защото е в оставка и сега се формира другото, са готови да купуват депутати, за да може да си гарантират присъствието във властта. Явно властта им е нещо страшно важно за личното себеутвърждаване, за личното развитие. Може би без властта те усещат, че са никои. Естествено, сферата на сериозността до сега не е имало българско правителство, което да се грижи за българския народ. От 30 години насам. Това е факт. И така, какво се случи през изминалия 5 юли по фронтовите на Украйна? Сутринта въоръжените сили на Украйна обстрелваха селата Попово, Лижачи в Курска област и Зерновое в Брянска област. Губернаторът на Брянска област Александър Богомаз каза, че са били произведени около 18 изстрела. Няма жертви, което е хубаво. Ръководителят на област Курск Роман Старовойт съобщи за щети върху гражданската инфраструктура. Генералният щаб на въоръжените сили на Украйна в вечерния си доклад заяви, че позициите на украинските войски в районите на селищата Уди, Руски етишки, Циркуни, Кутузовка, Базилиевка, Пришип, Шевельовка, Протопоповка, както и в Харков, това е все област Харков, са били подложени на удари от въоръжените сили на Руската федерация. Освен това се съобщава за сблъсъци в околностите на Сосновка. В южната част на страната, според украинското командване, са били обстрелвани позиции на въоръжените сили на Украйна в районите на Осокоровка, Добрянка, Патьомкино, Ивановка, Березнеговато е, Партизанско е, Червона е долина, Киселевка и Мирно е. Руското министерство на отбраната съобщи за големи загуби на украинските войски в резултат на ударите на руските въоръжени сили, до 150 военнослужащи и 12 единици военна техника от 93-та механизирана бригада на въоръжените сили на Украйна бяха ликвидирани с високоточно оръжие на въздушно-космическите сили в Харков. Ударени са и редица военни обекти и пункт за временно разполагане на чуждестранни наемници в Николаевска област. Донецката народна република от началото на деня украинските формирования изстреляха повече от 300 снаряда по територията на републиката, поразени са 11 населени места. В резултат на обстрела са ранени 9 цивилни, а 3 са убити, сред тях за съжаление и детенце. Пострадали са 3 жилищни сгради и 12 обекта на гражданската инфраструктура. Настъплението на руските части в посока Григоровка и Серебрянка продължава. Въоръжените сили на Украйна изтеглят резерви от Северск към Бахмут и Соледар. Продължават боевете в Верхне Каменское, Спорное и Берестовое. В същото време генералният щаб на въоръжените сили на Украйна призна успеха на настъпващите руски части в Спорное. Украинското ведомство също така заяви, че през деня въоръжените сили на Руската федерация са атакували позиции на въоръжените сили на Украйна в районите на Кривая Лука, Северск, Кодема, Зайцево, Зализное и Вершина. Луганската народна република, посланикът на Луганската народна република в Руската федерация Родион Мирошник коментира освобождаването на Луганск, като каза, че това е постигнато за 2 дни благодарение на внимателно планираната операция. Междувременно в града пристигна и първата партида хуманитарна помощ, товара беше доставен от руската хуманитарна мисия. Мирошник говори и за разрушенията в Лисичанск и Северодонецк. Според него Северодонецкия завод Азот не е получил критични повреди, все още има надежда за бързото му впускане в експлоатация. Народното обълчение на Луганската народна република заяви, че украинските войски трябва да бъдат отблъснати в посока на Киевска област, така че техните снаряди повече да не застрашават безопасността на Донбас. И от интересното, две новини имам тук. Националната агенция за предотвратяване на корупцията на Украйна съобщи, че длъжностни лица са се опитали да изнесат почти 5 милиона долара и 100 хиляди евро в брой от страната и по този факт са образувани 3 наказателни дела. Конкретните имена на заподозрените не се казват, но се отбелязва, че средствата са придобити незаконно. В
Втората новина, президента на Украина Владимир Зеленски проведе телефонен разговор с британския премиер Борис Джонсън. Последният обяви нови доставки на оръжие за Киев през следващите дни и седмици. Тази партида ще включва боеприпаси и 10 самоходни артилерийски установки. Това бяха новините, които имаме, с които разполагаме от фронтовете на Украина през 5 юли. За съжаление, наблюдаваме и факта, че българските интернет оператори, телекомуникационни собственици продължават да ограничават достъпа на българите до интернет ресурси, изобщо до информационни ресурси от страна на Руската федерация. Може би си мислят, че като се опитват по този начин, ще спрат истината да стигне до хората. Едва ли. Имаме и близки, имаме и познати, имаме и достатъчно информатори, които не казват какво се случва. А случващото е едно. Украина търпи загуби. Всеки ден умират стотици хиляди украински граждани, само заради напушените премиери на Украина, на България, може би, на Англия. Като казвам напушени, имам предвид директно напушени. Това са хора, които явно не са с всичкия си. За съжаление, тяхното поведение е такова. Това са откровенни привърженици на неонацистката идеология, които са готови на всичко, за да унищожат по възможност източния свят. За да остане само западния, не мили мой, по-скоро западния ще отиде там, където му е мястото. Хайде всяка държава да си седи в рамките на границите и да не се опитваме да вкарваме нашето прословото НАТО там, където не му е мястото. На българския народ пожелавам мирно небе, мирна земя.